композиция с парен локомотив от 1942 година с мощност около 1600 конски сили и реставрирани вагони премина през шуменската ЖП гара тази сутрин. Влакът се задвижва от въглища, като за няколко дневно пътуване са необходими 13 тона. Парният локомотив е уникален механизъм. Но той е като живо същество. Той има живот в себе си. Той има душа. И за времето си едно страхотно постижение на децата на техническото развитие на цивилизацията. Тежка е работа за нападния локомотив. Това много труд и усилия, поддръжка. Ретровлаковата композиция – туристическа атракция. 10-дневно пътешествие връща група английски туристи в първата половина на 20 век. Много е хубаво и вълнуващо. То не е много мощен, но е прекрасно да се види стълба дим. Каква е целта на това пътуване? Да обиколим България, да видим страната и да посетим градовете. Вълнуваща обиколка, за да опознаем България. Тази сутрин по разписание парният локомотив потегли от Шумен към Комунари, а след това предстои още път до Бургас, където ретропътуването ще приключи. За BTV новините от Шумен, Красимир Кънчев.